Здравейте, приятели! Днес се обръщам към вас с един много специален апел. До мен е Валентина. Валентина, представи се на колко години си? Валентина съм на 49 години. На 49 години е Валентина. С нея какво ни срещна? Една страшна диагноза, която е открита преди 8 години. Тук, за съжаление, лечението минава по много труден начин, почти невъзможен, тъй като вие не може да видите, но Валентина прогресира много бързо и Валентина почти не може да ходи вече. Открита е каква болест? Множествена склероза, за която... други придружаващи, имунни пак, веригата. Да, които всъщност тези... И обръщам се към вас с голяма молба да помогнем на Валентина, на тази наистина страхотна майка. Много добър човек, много сърца. Усмихната винаги съм била майка. Видяхте? Да, няма. Видяхте, да. Сега нейното лечение предстои да бъде в Москва. Какво се състои? Разбира се, трансплантация на стволови клетки. Както повечето от вас сигурно предполагат, сумата е много голяма. Тя е непосилна за Валентина. Събрани са до сега 60 000 лева, нужни са много бързо да се съберат още 40 000 лева. Това е единствената надежда, спасение. Тя да продължи грижите за своите деца, да може да работи, да може да се върне към нормалното ежедневие. Аз силно вярвам, че в моите социални мрежи има страшно много добри хора с много големи сърца, които могат да помогнат. Главният виновник днес аз срещна с Валето е Ники Кънчев, човек, който застава за страшно много каузи. Много добър сърца човек също. Аз също му следя и неговите каузи, които не са малко, за съжаление. Но пък затова пък ние, хората, нали, сме тук, за да може да ги подкрепяме. Това е много важно. Много е важно да бъдем човеци сред човеците. Така, хора, това е от мен и от Валето. Наистина, да, и аз, на всички, разбира се, на всички, които в момента гледат тези видеа. Искам предварително да ви благодаря и наистина заставайте за всяка една кауза. С един, с два, с 5 лева, колкото имате възможност, много е важно да знаете. Това да подадете ръка на човек в нужда. Благодаря ви много за вниманието.